Здравейте хора, днес ще пускаме по парзалката и ще ходим. Аз снимам за TikTok. Страшната къща, да. Ще ходим до страшна къща по тая гачи изоставената. Боже мили, пръча много и много под пракети. Хора, съученика ни е бил тук на зелено училище. Да, съученика ни е бил тук на зелено училище. Това е човека, който се ползва. Това е чувал. Чувал с картофи. Хайде сега чуваме към страшната къща. Обладана врата. Да, има Какво ли е това? Да, има обладана врата. Преди имаше къща тук. Преди Това е има... обладана врата. Да, има обладана врата, хора. Някой да живее. И тази врата тук. Това е обладано. Казаха ми, че е обладано това. Да, каза ни стопанките. Вълшебната Това... Не искам Тук да е... минавам през него. Да, тук е имало къща преди хора. Не искам да минаваме от тук. Имаше къща. Хайде да заобиколим. Значи... Тук знаем, че някой е живял тук, защото има Килим. Килим, да. И, то е И много като стар. легло. Да, Така че някой е живял тук, ама много. Абе, хората тук, ако някой е спал тук, вече ще имат дървени се. Ще се превърнат в тунг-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 тунг. Хора, няма ли ходим в обладаната къща, бе, негри? Не, там може да живее някой. Ау, да. Няма да рискуваме сега, хора, защото не искаме да идем в затвора. Може да влезе малко на дълбините. Не играем. Иди да играеш с другите малки деца, иди. Няма да играем никъде къщ. Хора, вижте, влизаме в... Гората. Абе, как ще влезем, бе, Бянка? Хора, бягаме и тук. Влязахме в гората. Ама сега първо ще кажа, хора, тук е пълна Абе, тишина и не снимам. никой. Зад вас. Сега чукаш. Хора, има една пътика. Има една много страшна пътрика. Дето, тук сме с Бянка. Хора, тук е пълна тишина, само нашите стъпки се чуват. Помагай. Буквално те... Да, спряхме го, за да не види. Има някаква муха на мен. Буквално. Тук сме с Бянка. Буквално, Покажи си гифтите, брат. буквално, тук са някакви хръсталаци, де са 5 метрови. Да. Мале, има пътечка. Излязохме Хоре, на улица, излязохме. изляхме. Подобно на Хора, улица. това е като къща. Да, това е къща, ама изоставена. Е тук да. Мисля, че е изоставена. Има още една къща по-нататък. Да. Айде да видим тази.